Здравейте и добре дошли в businessapps.bg. В този урок ще ви покажа как да добавите бутон за вина към вашето мобилно приложение. Става въпрос за напитки вина. Така, а не че някой е виновен, разбира се. Значи, за да направите това, от бутона съдържание трябва да изберете таба Общо съдържание, след което да навигирате с плъзгача, докато намерите едно бутонче с чаша, където пише вина. И пак повтарям, става въпрос за напитки. Така. Ето го бутонът вина. След като е добавен в централното работно поле, можете да добавите съдържание. Натискате бутона добавяне на съдържание. Двете опции отново, с които вече сте запознати, но ние все пак ще разгледаме персонализираното добавяне. Едната е архив, която след като натиснете може да изберете от предварително създаден от вас архив. Другата опция е персонално да създадете вие лист с напитки вина. Така, натискате бутона създаване, след което отивате на добавяне на нов елемент. Натискате бутона добавяне на нов елемент и сега интересното, което е тук, разбира се, познатият интерфейс, заглавие, текстово поле, снимка, където може да прикачите на вашето вино. Сега, тук може да напишете дата, може да напишете линк, дата, която, разбира се, ако желаете, може да я ползвате. Така, и тук е много интересно, че може да изберете годината, която е произведено виното. Така, вижте сега. Така, 1950, чак от 1800 година нататък. Така, съответно, може да напишете и от коя изба е то. Така, и след което, ако желаете да ползвате електронна търговия, да го продавате онлайн, да го свържете, разбира се, с цена, с валута, отстъпки и така нататък. Или пък външно управляване на електронна търговия, по ваш избор. Тези неща вече сме ги говорили. Натискате запазване на промените. Аз ще натисна затваряне, защото нищо не съм вкарал като текст. След което си натискате Edit Feed Options. Не забравяйте да си посочите име на тези елементи. Запазване на промените отново. Вие натискате. Аз натискам отмяна, защото нямам нищо. Затваряте и отново бутона запазване на промените. Така. Това беше за този урок. В следващия урок ще ви покажа как да добавите списък с хора към вашето мобилно приложение. Благодаря ви, че бяхте с businessapps.bg. До следващия урок.